Още 5 са поканени и влизат в заповедта, която е издал ректор. Така че има 19 души. Кворума е 2/3 или 13. Не съм броил, но предполагам, че протоколчика тук е много. Преброят обича все пак да знаем кой е състоянието. Атанасов е лекция. Да, Атанасов е развиване на банките, ще са заети. Аз представлявам катедрата. Тук преброих ще се пуснали. Така че имаме кворум, може да започне законно вътрешната защита. Така, аз ще дам сега дума на ръководен докторанта, доцент Балабан. Той ще представи накратко докторанта и ще каже няколко думи. След това ще има думата докторанта в някакъв регламент. 20 минути или 40, как да се обучи? 20 достатъчно, накратко да запознае катедрен съвет с това, което е правил през техния период. И по-нататък вече ще се чуят двете предварителни рецензии от рецензентите, доцент Петришки, доцент Цанев от Морско училище. И ще имате думата за въпроси и не. Само преди да започнем или преди да дам думата на всеки от вас, искам да обърна внимание на следното. В съобщението беше обявено, че темата на дипломната работа е изследване на параметри на видеокомуникационна система от гледна точка на верността на предаване на данни с цел тяхното оптимизиране. Самият труд е представен с друго заглавие – анализ на факторите, влияещи върху ресурса за развитие на кабелните телевизионни мрежи с цел синтезиране